мили момичета и момчета. Просто днес... Маги, слаги си, ако искаш малко. Днес един си тръгва. Малко остана до финала. Много неща се случват. Ще изкоментираме. Рафаело е на линия. Аз казах преди малко, медитира, прави връзка. Имам чувство, че той човек не просто познава, той ги предизвиква. Той човек, той си е човек вече. Той човек, той познава повече от нас. Биг Брадър гледа какво казва Рафаел сутринта и вечерта вечерта гони, който трябва. Готови сме, какво ми казвате, колеги? Така, готови сме вече да започваме с видеята. Казват ми да не си бърборим на празно, защото имаме много дълго видео, което ще видим първо. Десислава и Зарко, как се развиха взаимоотношенията им, какво се случва там. Тони, какво знаеш ти извън това, което се случва там? Ти си моя Рафаело по отношение на други неща. Добре. Но айде първо да видим видеото. Много странно, свързах и Зарко. И сме се сдобрили. Смяташ, че му го сънуваш, значи го мислиш много. Толкова вярвах, че тая връзка, че това е човека, не знам. Още много да се оттърся, така ли? Аз защо имам чувството, че ще се съберете? Господи! Господи! Биг Брадър върши чудеса преди Коледа. Не се гърми. Една вече се погрявам. Деже да не се разтрои повече. Нищо, ти ще отеши, Зарко. Благодаря. Айде сядай тогава. Аз не мога да повярвам, че ти си се навил да си дошъл тук. Аз не мога да повярвам, че ти си. Заради тебе, помниш. Неща. Ти не знаеш един мъж на какво е способен за една жена. Не го вярвам това нещо. С този характер и с този инат, дето го има той. Аз имам инат. Ти? Е, сега ще го... Същия. Аз го пуших заради него. Си вземи спрят цигарите. Това е Март, заради него покуша. Да, то се някой трябва да е виновен за нещо. Защо пък заради мен? Е, ти... Защо не пропуши заради работата си? Защото ме заряза на Нова година. Аз смятам, че този спор е ми умен. Аз не да говоря глупост. Днес знаеш какво му бери? Наколкото човека каже, че си ме оставил заради... Никой не ми вярва. Вика, о, ма това е от глупост и това не е възможно. Той те е оставил заради друга. Айде кажи го пред всички, заради друга не ме остави. Или заради кариерата ми. Тук го, ей така го кажи пред всички, защото всички ме мислят за луда. Всички мислят, че ти си по-млад и изведнъж съм ти омръзнал и си ме зарязал. Добре, престани. Добре, кажи го. Тя те е обичала, мъж би още те обича. Да, ма, защото я познати и гледайте нейната страна. Мене никой не ме познава. Да, ме те. Аз не си много обичам. Ама хубаво е да леко обича. Обаче исках последните месеци, исках наистина да затворя страница. Ето. Знаеш, това наистина не е голямото. Е, какво да радваш? Знаеш ли? Той е много тежък и труден характер. Скорпион. Когато му казвам, че искам да бъда в Пайнер, и че иска да отида. По-важен Пайнер. Той да не ме подкрепи. Той трябваше да ме подкрепи. Подкрепи в това ми решение. Аз му казах така. Аз съм на 36 години. Имам още няколко години, в които мога да ги използвам да направя нещо, за да мога да си издържам детето и да му дам нещо. Този живот. Той ми каза така. Не. Човек трябва да прави компромиси, ако ги прави за нещо, което му е много по-ценно от това, което ще направи като компромис. Не, да, в един момент не можеш само компромиси. Защото една връзка не е само компромиси. Много се сложи нещата. Сигурно има такива любови и други по света, но на пръсти се броят на 333 км. Да издържаш толкова години и с тази професия моята, която знаеш, че ние знаеш защо сме сами. Истината е, че той никога не ми повярва, че аз го обичам истински. Че аз никога не съм имала нужда от нищо друго. Че аз дори ако стане въпрос, ако ще хляб и сол да ям... Може ли да ползвам туалетната? Ето там е туалетната. Искам да отида за туалетната. Чакай се. Нека да ти покажа. Заповядай. Той никак не е лош как. Аз ще им припиша как. Ще им припиша стаята. Чуваш ли? Престани, моля. С кое? Не съм твоя собственост. Добре, ти влизам.
си. Но татък си продължаваш всичко, както е било. Кое? Всичко, както да е. Да страна. Ето се опитам. Я мам. Знаеш, кое ти беше най-голямата грешка? Че ми вярваш, ти си единствен. Наистина, повярвай ми. Любовта е това да желаш щастието на другия, наистина. Да ще ме не отпускай. Моля, че съм бе фатка да сегла. Можеш ли да приемеш такава, когато съм всеки един момент, във всяко едно състояние, всяко... Всяко. Можеш ли или не можеш? Задай си тези въпроси и ще отговориш. Спри алкохола и цигарите и тогава може да говори на тази тема. Има ли Зарко нова любима? Доколкото знам, аз не. Не. Защо се разделихте с Деси? Коя камера да щупя? Защото пътищата не се разделиха и тя избра нещо преди мене. Нещо по-важно. Кариерата й. Все още ли обичаш Деси? Да. Да. Има ли Деси нов любим? Спорно. Не, няма. Може би да. Значи има. Защо според теб Зарко отговарял по този начин? Защото знам, че знае за едни отношения, които имам навън. А вярно ли е това? Да. Какво да говорим повече? Не е човек, за който ще служения или нещо, просто имам отношения навън, които няма да коментирам тук. Иначе нещо... постоянно страдаме и другия е виновен. Имам човек, с когото се виждам и ми е приятен. Ако върна въпроса да кажат обичате ли, отговорът ще е различен. Ако аз трябва да взема страна за Деси и за Зарко, да си е по-право да си избере кариерата, защото той не може да я предложи много. И тук е въпрос на имат, на его. Той не може да разбере, че кариерата с нищо не би попречил на тяхната власт, защото тя обича. Ти си влезла тук, защото имаш чувства към мен, така ли? Искам, все едно съм стола, така да ми говориш, да не ми говориш. За да е наред всичко, извинявай, че съм влезла. Три пъти беше в Америка за по 2 месеца. И малко, и аз стоях и го чаках и не му казах никога, че това ми пречи на мен. Ако това, че аз подписвам договор с Пайнер, за да имам по-голяма сигурност, да имам по-голяма реклама. Аз съм защото така съм го почувствала и той ме оставя. В най-трудния ми момент, когато бях скарана с майка ми и нямах никой близък до мен. Когато ми е казвал той по телефона, ти си имаш мен и се бях скарала с майка ми. И ми казва, ти имаш мен и ти изведнъж какво става? Това е любов. Това ли е любовта? Било е любов, да. Беше голяма любов, но беше. Оттам нататък няма нищо. Оттам нататък имаше агония. Той е знал, че ще стане така. Какво ми влезе тук? Кажи ми защо влезе тук, кажи ми. Знай, че ще се разстроя. Знай, че ми е гадно. Знаеш, какво си мислях? Знаеш, че отначало се разстроих, мислех, че после ще се развият по друг начин нещата. Стоп, искам нещо друго. Стоп. Знаеш, че толкова време потискам всичко. Добре, тихо. Знам, че ще се разстроиш. Бях сигурен, че се разстроиш като лиш. После мислех, че нещата ще се развият по друг начин. Ще си бъдем приятели. Приятел си съм такова, че няма. А какво тогава? Просто да си влезеш, да изиграеш играта и да си тръгнем, така ли? Бъди искрен, кажи защо си тука. Защото аз... Кажи. Ма не, ти не ми отговаряш на въпроса. Какво да ти отговаря? Как ще се развият нещата? Какво си очаквал? Какво искаш? Ти ме караш да се съмнявам, че ти си влезнал за нещо друго. И че това друго нещо въобще не е свързано с мен. Само да стоиш да плачеш. Чули какво ти казах? Знаеш колкото ме нарани, за какво дойде тук. Не е ли си като малко ли е? Малко ли е? Не знам. Това да стоиш да плачеш. Тогава да ти казвам, ще ми кажа маленька. Разбра, се наля? Да. Ти осъзнаваш, че тя много те обича, да не? Тя наистина много те обича. Обичала, да. Тя не е също. И... Ако те обича,
ще ти го, не трябва да ти го кажа. Той не може да крие само емоции. Той вече нищо не показва, никакви емоции. Аз не мога да го разбера. Ти обичаш? Няма толкова. Ясно. Да, но тя казва, че ти оставаш, а не, че тя ти оставя. Защото аз чувам, че ще заживеем заедно от много време. А-а-а. То не се случва, това не е нормално. Това е 4 години. Значи хората по принцип, нали, в една връзка, да кажем, да. Втората, третата година правят едно дете. Разбира се. Става, да, така нали, е. По-сплутена заедно. Точно. А ти предлагал ли си тя да ти роди дете? И говорили сме за това едно. И това би ви сплутило. Коректива за сплутяне. Ще ж да е да заживеем заедно. Не винаги опира до това дали се обичате или не. Вие двамата се обичате, вие просто не си говорите, не намирате правилната комуникация. Когато не сте заедно, няма как. Няма как 4 години. Да. На месеца се виждаш 15 дни с твоя човек. Човека до тебе, както се казва. Пък той да не е до тебе. Ето сега го разбирам, че всъщност основната причина, че вие... Това е основната. Ние сме живели заедно. Ние сме били никога постоянно на едно място. Не знам, аз мисля, че вие имате шанс. Просто покани на една вечеря. И двамата се разберете. Успех. Мерси. Просто защото виждам, че и двамата се обичате. Дали се обичат, каква е истината? Било е любов, каза Деси. Било е голяма любов, ами, но е било... Аз от кухнята на нещата той ще си позволя да кажа две неща, преди да започнем да коментираме това, което сме видяли. Да, ние се познаваме много добре с нея и знам, че най-големият проблем в тяхната връзка е това, че Зарко ни вярва. Защо ни вярва? Според мен, защото разликата в годините по някакъв начин го кара да бъде все още несигурен и нестабилен в отношенията си с нея. Това е най-голямото нещо, което и тежи на нея. Иначе, изключително грижовен е. Факта, че я кара да спре да пуши, да пие алкохол, факта, че караше сина и да спортува, защото беше с наднормено тегло по едно време. Изключително грижовен и е такъв заповеднически тон има, но пък аз го разбирам, защото той е спортист. Това за хората спортисти трудно изразяват чувствата си, емоциите си. Да. Това от кухнята на нещата. Аз мисля, че между тях има изключително силна връзка и любов, която все още не е изживяна, тъй като Изарко каза, че те се виждат по 15 дни в месеца. Може ли да изчерпиш тая връзка така? Дори 4 години не можеш, когато не си постоянно с един човек под покрива. Аз мисля, че те ще се съберат. Това е обречена история от това, което чувам и което става ясно в това. Не е обречена. Значи, първо трябва да кажем няколко важни неща. Въпреки това, което казва Десислава, било е любов, да. Аз не приемам това в минало време и не мога да толкова го приема. Сълзи, една жена, е... която е не обича, тя не реагира така. Точно, тя точно. Е толкова влюбена, толкова пристрастена към тя, е на нея Зарко и действа като наркотик. Подготвяйки се за предаването, намерих едно интервю, което съм правил с тях през 2013 година. Това интервю е пропито с любов. На това интервю с двамата. И там намерих нещо, което показва по безапелационен начин отношението на Десислава към Зарко. Тя казва, че Зарко е най-добрият любовник от всичките, които имала. Да, защото и тя харесва... Защото купи. Точно това е. Но не заради самия секс, а просто защото има чувства. Разбира се. И тя казва... в това интервю разбира ли се има ли чувства? Така, тук много не мога да разбера. По принцип ММА бойците са такива. Те са много обрани в изразяването си и много обрани в показването на чувствата си. Абсолютно го разбирам, че действа така. И съм убеден, че Зарко също има чувства. От това интервю също се разбира, че той не е имал такава любов, каквато е имала Десислава до този момент. Така че и двамата имат път за напред. Но тук Десислава трябва да вземе категорично решение. И какво е то? Трябва ли да изпълни това, което иска Зарко? Да заживее с него, защото тя така и така не се решава. Тя имаше апартамент в Пловдив, купи си апартамент в София, но не отиде да живее при него в Русе. Какво и пречеше да отидат да пробват? Защо той не дойде да живее при него? Защо трябва на него... една любов, ако е любов, да се поставят? Защото на него всичко му е там. Т.е. тренировките са му там, клуба му е там, партньорите, спаринг партньорите са му там. Докато при нея, тя дали ще бъде в Русе и ще пътува из цяла България на участие или ще седи в София, за нея няма детето кой знае какво значение. Да го детето и в чужбина. Замина. Отиде в чужбина. Сега тя е абсолютно сама. Що се отнася до това, последно казвам, за да вземе и Мира думата, защото тя искаше да каже. Защо Десислава каза за този човек,
който е третия в, в тая връзка. Всъщност, една жена, това и вие по-добре от мен ще го кажете, да не се правя на толкова голям спец, тръгва към друг мъж само и само за да спази поговорката клин-клин избива. Тоест, тя търси спасение в нещо, хваща се като удавник в сламка в друг човек, само и само да забрави този, когото обича. Има една песен. Има една песен на Софи Маринова. Което е голяма грешка. Има една, има една песен на Софи Маринова, Единствен мой се казва, в която се пее така. Друг прегръщам, друг целувам, аз в твоя ден, но единствен теб сънувам, всяка нощ до мен. Давайте. На земята може само рая да, да премести той, айде, но в сърцето пак оставаш ти единствен мой. Това. След рекламата ще кажа позицията на разлика в възрастта, за което и аз мога да говоря, защото не виждам тук проблема, друг е според мен. Давайте рекламата. И така обещах, че ти дам думата ти да изкоментираш историята. А пока не казаха толкова интересни и важни, и важни неща, така че аз нямам какво да добавя, освен едно много важно нещо. Че когато има такава разлика във възрастта в полза на жената, всъщност всички решения са в нейните ръце. Тя е по-зрелият човек, тя трябва да реши дали наистина държи на този мъж. Защото независимо какво показва Зарко като емоция, аз виждам, че те и двамата много се обичат. Връзка е в ръцете на Дъс. Абсолютно мисля, че тя трябва да реши дали да вземе важните решения, в каква посока сега, да ги вземе. Сега, следващото видео е свързано с дама от номинираните, Сончето и Боби. Стратега бих казал, един коментар на всички участници на сезона. Нека да го видим. Тяхната стратегия. То е ясно, че те си няма да направят победителка. То е факт. Просто ще докара до финала. Мортмичев, то е... Бестънна яма, смисъл, това не го знам даже още какво е такова, то трябва просто да е там да фигуря. То не остава много хора, не знаеш. Върни, те направят поведелка. Струват адекватно. Оставаме ние просто смъртни. Националист ли си? Българин ли си? Не, не. Няма значение това, така не се друго. За кого няма значение? За българите? Да. Интернационално чувство да те обидим. Моля се. Никога не би го направил, разбираш? Никога. Харесва ми, че съм подценена. Благодаря. Видя ли че сервичко от пишапто оценявам се? От друга страна е хубаво. Потенциален победител. Еми, без да, да смятам, че ти си го чул или видял това. Няма по-голям мерзавец. Е, няма по-голям мерзавец. А, искам със него да съм на финал. Ама ти, това? Да, ти да спечелиш, но той да остане втори, нали? Ама нямаше по-подло. Така. Аз не знам ти какво му отговори. Евгений, моля те, нека да поговорим малко. Хайде, моля те, ти ставаш долна вече. По-скоро да сложим. Одеве ти простих, вече войната е на живот и семейство. Защо, Евгений, какво съм ти направила? Ако трябва... Какво съм ти направила, на теб не разбирам. Ти си просто не знам как. Не желая да ми говориш, Соня! Добре, няма. Виждаш ли сега, Евгений? Не мога да говоря с нея. Добре. Ти поддържаш... Ти поддържаш един противник на цялата къща, който няма никаква класа и никакво ниво. Евгений. Това те прави ти самата да нямаш класа и ниво. Евгений. Айде, моля. Опитах ли се да го накарам да ти се извини? Ма не искам да ми се извиня, какво ще ми се извинява един папагал. Опитах ли се да накарам... Един папагал, да... който носи змийски ризи. Айде, аз как... В един момент... Този разговор да го проведете, не докато вечеряме. Да, да. Ако обичате. Благодаря ви. Мога ли да направя само едно изречение? Аз съм на страната на Ваня. Обстановката. Добре? Sorry. Добре. Прибавя. Добре. Смятам, че можеш да оставиш всеки да си играе играта. Една почти 60 годишна жена, която е толкова добра разследваща и провокираща журналистка,
може да изгради както мнение, така и поведение. Както и съмнение. Не е коректно така. Ние се превърнахме в жертвените предмети на къщата си Боби. И всъщност най-несправедливото е, че прехвърлиха собствените си грехове върху нас. Не аз съм тази, която обединяваше хора близки, защото на Ваня Червенкова е близка Деси. Много са близки. Прекрасно, чудесно. В правото си са да си избират приятелите. И аз им се радвам на тази дружба. Деси влияеше на Джаферович и те всички тръгнаха срещу мен. Сега ще тръгнат срещу Боби. Евгени иска всички да участват на него страна в битката му срещу Боби. Не иска да чуе това, което казах и днес. Боби постъпи неправилно. Казах му и помоли да си извини. Ами, ако искаш да седнем там... Ами, правим. Айде. Ма вижте, бе. Сега аз разбирам емоциите на всички. Най-засегнатия съм аз. Обаче, трябва да дишаме този въздух още 10 дни. Искам дух на комфорт. Искам дух на симпатия и разбирателство. Да, няма как да се гледаме на кръв. Аз искам да се разхождам и да дишам въздуха на едни чисти взаимоотношения. И ако вие не сте психично болни, трябва да приемете същото. Защото кой е без дън на яма, кой е без сън на яма, ще излезем от тук всеки със своята корона и печалбите ни от тук зависят от нас самите. Не е нужно да слизаме от кръста надолу и да вървим към падение личностно, професионално и всякакво. Съгласна. Дигам на здравице за това. И както също... винаги го каза по най-добрия начин. Прекрасна реч. Няма да сме приятели от тук нататък повечето. Добре. Няма да запазя лошо чувство към никого от вас. Независимо какво... Ти достатъчно лицемерен за това. Да. Точно така. А манипулативността, Евгени Минчев, не е порок, а е еманация на интелигентност. Дамата в ляво от Зарко никога не съм искала да обидя. Ще станем по-добри хора, ако се променим след този сблъсък. И ти благодаря за тази молитва, защото тя ни даде повод, наистина, да излезем от себичността и високомерието си. Соня, говориш като рекламата, но да ти вика да, а аз съм на кон. Толкова искам от теб да си естествена. Съм. I don't believe. Евгений, защо ме прекъсвам да ме подозираш, че играе някаква роля? Не! Не е вярно. Ти си като фалшив персидски килим. Заявяваш 50 000 евро, че струваш, а пък всъщност е 300 лева. Ама дори тези 300 лева са цена, която аз осъзнавам. Не! Ще призная. Красива си. Имаш умствен багаж, на който аз мога да се възхита. Но ядрената бомба е била измислена, предполагам, с благородни цели. Но не е използвана с благородни цели. Ти си тази ядрена бомба, която съдържа знанието на много хора, но избухваш, за да навредиш. Аз не признавам такова поведение. За мен ти си ядрена бомба, която не е създадена за човешки цели. Отиде взема пъстъците. Поддържи ирония. На мен ми стана жал за Соня, да си призная от това видео и ще кажа защо. Защото усещам колко тя се чувства зле там. Не приемам в много отношения поведението й, но някак си и се чувствам. Да, тя постоянно се обърква в стратегиите. Съгласна съм. Това, което гледаме, е постановката многострадална Геновева. Аз те разбирам, защото тя толкова се зверни от всички. Това е най-лошата игра на Соня и на Боби. Най-лошата игра до момента. Тя си и двамата си такива. Защо не можеш да прецени? След казано от Евгений, когато беше хубаво,
Вместо да кажеш само една дума, да, съгласна съм, тя започна някаква тирада, която отново подразни и върна топката към нея. Защото тя видя стратегия 1, която е добра, не проработи. Стратегия 2, която е лоша, не проработи. Тя сега пак се връща към стратегия 1 да бъде добра, да бъде мила, да бъде така. Ама как да бъде себе си, като според мен тя е такава в живота? Не може да бърка стратегия след стратегия, разбираш ли, не може да се оплиташ в собствените си стратегии. Значи, ти ако държиш една линия, в която си... този тип грешки. Абе, човек, тя просто е... Това в момента ли е колеги, което виждам? И тя е изключително театрална, Соня, като цяло. Да. Дали това не, е поведение, или това е тя и в живота си. Ние винаги сме я видяли убедена, такава. Тъй като, аз съм дразни. Убедена, че човек не може нито там, нито в толкова много студия, Соня... че не може да играе. Това е нейната същност. Добре, може да е било полза в един момент, за Соня, съжалявам, съжалявам много за Соня, защото наистина е много интелигентна жена. Съжалявам, че не можа да си намери място вкъщи. За мен това беше наистина една от най-лошите игри в Big Brother. Как за съжаление, това не е интелигентност, Маги, това е образованост. За съжаление, на нея липсва точно интелигентност. Програмата си максимум тя постигна. Единствената и мечта беше да не излезе първа, тя не излезе първа, програмата и максимум е постигната. Тя ще остане и на финал обаче. Добре, дори аз се извинявам, Соня, която е умна жена, как не успява от време на време просто да се дръпне, да погледне отстрани, да се ориентира, да се научи малко. Тя е много активен човек. Защо? Тя е много активен. Ама ти разбираш, че тя не можа да се, тя не можа да влезе в отбора на нито един от силните. Тя е единствено близка с един аутсайдер. Може би си права. Може би си права за това, защото ние много бъркаме образованост и интелигентност. А да не говорим пък за емоционална интелигентност. Човек, но може би той е тип емоционална интелигентност, интелигентност в групата, къде да се поставиш, да как и липсва. Да ти обясня жена като Соня какво намери в Боби. Не мога да си го кажа. Аз ви го казах. Единственият, който можеше да и се възхищава, да я... Само единственият, който говореше най-простичко. Извинявайте, може ли да ви кажа едно нещо? Кажи. Емоциите, Фройд го е казал, 1900-та година излиза психоанализата. Емоциите са в така нареченото подсъзнание или то. Те ни всъщност управляват живота ни много по-силно. Рационалността, това супер его не е толкова силно, колкото ние се опитваме. Какво ни казваш, Мария? Казвам ви, че този човек безумно и напомня онзи модел, към който, и то физически, към който тя винаги се е чувствала привързана. Казах ви, тя и към другите иска да се привържа, но те не искат да привлича. Това е окей, но ако е тук подсъзнателно. Това е подсъзнателно, това е огромна сила. Само две думи за Боби. Казва и той така или иначе е номиниран. Според мен той трябва не само да излезе, а трябва да излезе. Аз мисля, че ще е много на кантар между Соня и Боби. И нищо чудно Соня да излезе. Соня влиза в една друга линия. Аз мисля малко, че е на кантар, но по-скоро мисля, че... Соня влиза в друга сюжетна линия, която е неразкрита за нас. Ще я видим до вечера и това се получава от рекламите на Big Brother. Рекламата на Big Brother видяхме друга сюжетна линия. Соня и Ваня в приятелски отношения. Добре, ако приемам, че гласуват, повече жени по време на гласуването. За Боби ли мислиш, че ние сме жени за Боби, бихте ли гласували? Бихте ли гласували за Боби? Да, дема и много хора пък не харесват поведението на Соня. Разбира се, той не одобрихме. Добре, Соня е по-театрална, този е... Дайте да не убивам. Добре, сега ще видим Рафаел. Какво го правиш, бе, Асе? Играе. Чеше. Какво нещо? Чеше се. А нещо се чеше. Си помисля, че има болки. Ядете ви, с какъв, с някаква... Какво е това? Дъждобран ли е? Не. Ядете ви, да, моите момци. Ядете ви, да, щастлив ли си? Какво стана с жените му? Нещо? Жената му. Жената му е добре, не са се виждали скоро. Виж как стои. Баба, моите момченци. Мамина мушица! Ние сме облечени днес в зимни екипи, защото избамата сме малко болни. Така че да, само да покажа. Готвили. Ваня, някой иска ли да мирише топките? Да мирише топките. Боби, Соня, дръж. Да. Показвам пак. Боби, Соня и още някой. И Евгений. Е, кой? Ваня, Боб... Евгений ли? Ваня. Не, извинявам се. Мога. Чакай сега. Ваня е Ваня Червенкова. Това е ясно, знаем го. Ваня, Соня, Боби. Така. Да, чакай, че... Изпишка ли си? Не, той търси пръчката. Ела да видиш, това ще гониш. Айде, моите момченце. Айде! Жала! Сгабихме! Какво направи? Чакай. Айде.
Това е защото аз го разсъдих. Това на нищо не прилича, Ася! Ми никой няма да излезе. Да, никой няма да излезе. Сега ще ги хвърля на там и на там. Рафи, ела малък, виж. Рафи. Виж тук, гледай. Ма разкарай се от тук, пречиш ми. Добре. Не ви с моите умците. Айде, айде. Айде да видим кой е хвана. Рафи, тук. Рафи, ела. Обърнахме му посоката, според мен това не е добре, ама дай да видя моето момченце. Айде, дай, бе. Не, Соня. Еми, аз ви казах. Ми да видим, не знам. Не може да видим. Излезе Соня, да но не е прав. Аз лично също си мисля, надявам да не излезе. Повече като Маги, не толкова като вас. По-съм склонна да мисля, че ще е Боби. И аз така си мисля, но... и така би трябвало утре да бъде. Утре ще видим дали сме на един акъл с Рафи. Утре ще видим. Да. Пръчки, моля ти, сега ми той го дари през просото вече, във ваканция. Показвам, Соня, на коя камера, да. Така. Е, може да се окаже прав, което е малко жалко. Може да се окаже, но въпреки това си мисля, че Боби много негативи натрупа и извън къщата. Ще видим до вечера, той ти да. Противоречи постоянно и непрекъснато. И това за Джаферович беше дали. Да чуем Невена какво ще ни каже, пък до вечера ще гледаме. Невена, здравей! Здравейте! Безпрецедентен протест на църквата. В новините на обяд ви разказваме за какво са недоволни духовниците и за кого биха камбаните. Говорим и за скандалния клип, на който се вижда как деца се дрогират в училище. Показваме ви картина от наводненията, невижданите наводнения във Великобритания. Започваме в 12. Да, говорим си вече за кой ще спечели, не кой ще си тръгва. Чао до утре в 9.